Здравейте, приятели! Аз съм Асен Ангелов и в това видео искам да говоря за молитвата. Каква е причината Бог да не чуе молитвата и да не я изпълни и защо това се случва? Има три причини, поради които молитвите ни не биват чувани. Едната от тях, която Яков казва, е: молите се, но не получавате, защото зле се молите. И ще прочита стиха, който го казва, Яков 4 глава, 3 стих. Преди това, обаче, той споделя контекста, И след това говори за контекста на това, защо молитвите им не биват изпълнявани. Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не се молите. Молите се, но не получавате, защото зле се молите, за да се наслаждавате в страстите си. Прелюбодейци, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? И тъй, който иска да бъде приятел със света, става враг на Бога. Главната причина, поради която молитвите ни не биват чути, е защото ние не сме приятели с Бога, а сме приятели с света. Другия пасаж в Библията, който пояснява още повече за какво става въпрос, Исус казва: ако някой не пребъдва в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва, и събират ги и ги хвърлят в огъня и те изгарят. Но ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Причината, поради която нашите молитви не се изпълняват, е защото ние не сме присъдени към лозата Исус. Ние сме към друго дърво. За да получаваме жизнените сили и сокове на лозата, ние трябва да сме присъдени към тая лоза. Тогава нашите молитви биват чувани. Тогава ние сме част от лозата. Мога да споделя от моя опит. Тъй като аз бях атеист преди много години, имало е случаи, когато съм извиквал, въпреки че съм бил атеист, към нещото, към силата, към Бог. В сублимни моменти съм осъзнавал, че има сила, че има Бог и съм извиквал към Него. Но не съм получил изпълнение на тези молитви. Когато повярвах, когато станах християнин, в началото имах много грешни разбирания за молитвата и много малко от молитвите ми биваха изпълнявани. Може би 5% от молитвите ми аз виждах отговор на тях. Сега вече към днешен момент, може би след повече от 20 години ходене във вярата и обновяване на моя ум спрямо християнските библейски ценности, мога да кажа, че около 98% от молитвите ми биват изпълнявани. И така, аз не мисля, че има хора, които не вярват в Бог. Има хора, които вярват в различни неща, но признават в крайна сметка по-висша сила от тях. Много малко са хората, които вярват, че човека е висш, доминантен вид в Вселената. Не знам дали има такива изобщо. Но, както и да е, дори атеистите, казвам го като бивш атеист, дори атеистите вярват в някаква сила. Ако искаме да включим кружка, която да ни светне в стаята, или котлон, с който да си затоплиме яденето, ние трябва да го включим към електрическата мрежа първо. Когато го включим към електрическата мрежа, протича ток и той започва да върши съответната работа. Но ако не съобразим електрическата мрежа, която е 220 волта, а включиме електрически уред за 110 или пък за 12 волта, то е възможно или да гръмне, или нищо да не стане. Разбирате какво искам да кажа? За да се случат нещата, ние трябва да сме включени към електрическата мрежа на Бог, към Небесното царство. За да се случи това, на първо място, ние трябва да приемем Исус като Господ и да признаем Негото върховенство. Тоест, ние трябва да се смириме и да признаем, че Той е корена на лозата. Той е лозницата, към която ние се присаждаме и от която ние получаваме тези жизнени сокове. И пак това става с определени правила. За да получаваме сок от лозницата или да получаваме ток от електропреносната мрежа, ние трябва да изпълним определени правила.
Трябва да се съобразиме с тези правила. Тези правила основно са дадени в Библията като 10 Божии заповеди. 10 Божии заповеди или 10 Божии закона. Това са закони в духовния свят, които са универсални, които важат навсякъде в цялата Вселена и ние трябва да се съобразяваме с тях и трябва да ги изпълняваме, ако искаме не само молитвите ни да се чуват, но ако искаме да имаме успешен живот. И те ни помагат да можем да се синхронизираме, да бъдем идентични с Небесното царство, с Бог, така както щепсела за 220 волта е различен от щепсела за 110. 10 Божии закона са изискванията за този щепсел, какъв трябва да бъде, за да може да се включи към електропреносната мрежа и да протече ток, за да се случи нещо с котлона или кружката. И така стигаме до положението, в което ние сме монтирали правилния щепсел на кабела и сме се включили към електропреносната мрежа или, както Библията казва, присъдили сме се към лозата Исус. Вече имаме напълно легално и основателна причина молитвите ни да бъдат чувани. Когато това се случи с мен, когато аз повярвах в Исус и предадох живота си на Него и го приех като Господ и приех 10 Божии заповеди да бъдат моите закони, според които аз се съобразявам, тогава молитвите ми, както казах в началото, някои биваха чувани, други не. И аз не знаех защо. Причината е, че ние, присаждайки се към лозата и включвайки се към електрическата мрежа, натам по електрическата мрежа имаме много неща, които не са обновени. Имаме стари кабели, които трябва да бъдат сменени, стари електрически ключове, които трябва да бъдат сменени с нови, ръждясали, може да има изгоряла кружка. Трябва да проверим цялата електрическа мрежа, за да може тока да протече и да се случат нещата. По същия начин е с нас. Ние идваме в Божието царство, включваме се към лозата Исус, ставаме християни, опитваме се да спазваме 10 Божии заповеди, да имаме християнски ценности, да не лъжем, да не крадем. Но нашето мислене и нашия ум е все още необновен. Много от идеите ни пречат да се синхронизираме и да получиме нужната молитва, нужния резултат, който търсиме. Така, например, когато аз повярвах и се молих Бог да ми намери работа, например, аз очаквах, че това ще се случи както при някои от холивудските звезди, които бях чул, някой, не си спомням кой вече беше, сподели, аз си стоях в един бар и там един продуцент ме забеляза и ми каза, ети колко си готин, що не можеш да работиш при мене, и хоп, изведнъж той става голямата звезда. Това е, което той казва. Но ние не знаеме какво стои зад цялото това нещо, какъв труд той е положил или какво е направил, за да дойде до този момент. Наистина, има го момента на случайността, но ние имаме нашата част, която да извършиме. Без тази част, която ние да извършиме, няма как да се случат нещата. Защото ние самите трябва да сме част от изпълнението на молитвата. И така, когато се молиме, ние трябва да очакваме от Бог да ни даде напътствия, насоки, какво конкретно да направиме. Той ни е дал дарби, таланти, които ние трябва да разработиме, които ние трябва да употребиме, за да се случат нещата. И Бог, неговата част е да благослови тези дарби и таланти, да ни даде мъдрост, разбиране, сила, благодат, благодатно време. Има ги тези моменти на случайности, в които Бог ни дава благодатно време. Способност, понякога способност отвъд нашите способности. Но ние трябва да се задвижиме, да направим това, което Той ни води да направим, това, което Той е вложил в нас като сили, таланти, да използваме. Или пък съм чувал хора да вярват, че така човек ще ги срещне по улицата и само защото са много готини ще им даде ключовете от поршето и ще каже, ето, пич, ти си толкова готин, че нещо много се развълнувах и така чувствата ми избиха и няма как да не ти дам тия ключове, това порше да го имаш. Ти го заслужаваш.
Нали, и имаме такива реклами по телевизията върват, защото ти го заслужаваш. Няма такъв филм. Такъв филм има, но няма такава реалност. И така много от очакванията са ни свързани, че ние ще се помолиме и Бог ще направи нещата да се случат от начало до край. Реалността не е така. Реалността е, че ние ще се помолиме, Бог ще ни даде стъпка 1. Ние ще изпълниме. После ще ни даде стъпка 2. И ние трябва да изпълниме, за да се придвижиме до момента, в който ние получаваме продукта. Ние получаваме желаното от нас. Както някой беше казал, Бог не е машина за кафе. Да пуснеш стотинките, да натиснеш желания продукт и да ти го сготви машината и да ти пусне един готов продукт. Не, ние сме част от този процес. Бог иска да сме част от този процес. Ние се присаждаме към лозницата, но тази пръчка е част от лозницата. Тоест, соковете протичат през нас. Ние извършваме някаква работа. И ние сме част от раждането на плодовете. Когато дойдем до този момент на разбиране, че ние сме част от този процес, може би около 50% от молитвите ни ще виждаме резултати и изпълнение. И не на последно място не трябва да забравяме думите на Исус. Ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват във вас, това е важно условие. Тогава искайте и каквото и да поискате ще ви бъде дадено. Но условието е, ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват във вас. Това значи, че ние трябва да разбираме много добре нашата същност. Тоест, за какво сме предназначени. Всеки от нас има някакво предназначение. Всеки от нас има някаква мисия, която Бог го е предназначил да има тук на земята. Някаква цел, което да изпълниме. Важно да разбереме това, защото само когато влеземе в синхрон с Господа и вървиме по Неговия път, изпълняваме мисията, за която сме предназначени, тогава през нас протичат всички сокове на лозата. Тогава през нас протича пълният потенциал, пълният капацитет на електрическата мрежа и ние изпълняваме на 100% своята функционалност. И тогава всяка една молитва бива чувана. Разбира се, ако е в Божията воля. Това разбиране автоматично изключва молитви от рода на искам вила на Хаваите или искам яхта, с която да се разхождам из света, да си гледам кефа. Защото за да стигнем до това разбиране, ние трябва да сме разбрали, че не живееме този живот за нас си, а го живееме, за да изпълниме целта, която сме предназначени. И като финал ще кажа, че молитвата, която е съобразена с Божията воля, която е в синхрон с Божията воля, тя винаги бива чута. Това от мене, приятели, това е от моя опит, който съм разбрал през годините и се надявам да ви бъде полезен.